Здравейте и добре дошли в това видео. В това видео подготвих метална кутия и сега искам да обработя всички лапи и ъгли на тази метална кутия. За целта извиквам командата и мога да настроя различни опции тук. Имам възможност да редактирам отделни зони на огъване или ръбове, или в този случай да изрежа цялата ъглова част на съединение под ъгъл. Ако тук в този случай кликна върху съответния ръб, т.е. предния ръб, веднага виждам предварителния преглед. С помощта на средния бутон на мишката мога да ги приема и по този начин много лесно да завърша обработката на цялата метална кутия. Разбира се, имам най-различни опции как да редактирам това по-добре и по-добре за моята фирма, както и различни възможности. Освен това, разбира се, винаги е възможно, когато направя промяна в размера, т.е. когато променя размера на кутията, всички стъпки на функциите да бъдат актуализирани. Толкова лесно мога да нарежа метална кутия на съединение под ъгъл. Това, разбира се, може да се направи и с най-различни метални части, които могат да бъдат свързани помежду си.